извънземно. Абе въобще не ми пука какво извънземно си видял. Ти защо си избяга от очи? Кой ти каза това нещо? Учителката ти ми каза. Ами какво да направя? Видях извънземното, оплаших се и избягах. Бе, какви са ти измишлки и дебни бой за извънземни, че си видял, бе? Писваме, мамо, не те лъжа, бе, човек. Видях извънземно. Сега ще се накажа, за дето ме лъжеш. Не, бе, мамо, не те лъжа. Знаеш какво писам? Сега ще набия, за дето ме лъжеш и ме разиграваш само. Не, мамо, чакай, ще ти докажа наистина. Стой! Извънземното е вътре в раничката ми. Сега ще го видиш. Ето го, показва си се скрива. Не се безпокой, сега ще го набиеме. Yes! Аз говорих на извънземното. Ело ми, бе! Thanks for watching. Don't forget to subscribe. Защо се спозничка, бе? Защото не трябва. Ама как тяпка шум, бе? Сигурно си мъчи пари струва и каква е тага с на лицето? Защото да разбере, всичко е качествено българска козметика и съм я купила на перфектна цена. Няма сила на тази планета, която да ме убеди, че ти имаш нужда от цял кашон козметик. И сега какво ще стане кола, нали? Да, много. Това крем за ръце? Да. Не, точно не е. За колко би го уча? Добре, ще купя.
се поучети, ма повече, още не се почна, ще писна. Не. С участието на Боби Канавале, Сара Полсън, Рик Гомес и други. Режисьор Барат Налури. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Явор Димитров. Ролите озвучиха артистите Петя Бажиева, Нина Костова, Георги Стоянов, Николай Пърлев. Тон режисьор Виктор Стоянов. Режисьор на дублажа Симона Нанова. Nisam siroče, mala za svaku koricu gleda. O majko moja, ciganska majko, kraljice čergi, zemlje i neba. Hvala što više nisam siroče, mala za svaku koricu gleda. Ако театърът бъде разрушен, си отива в сцената и сцена. Това е добър въпрос. И няма много време да намерим отговора. Да се разделим. Ставки и Елма ще говорим фон, да видим кой ще да разруши театъра. Шаги и Скуби, вие опитайте да говорите с музикантите. Ами да! О, и Фред! За тази работа се окоръжихме духа да те нападне. Не ли разбира, че беше само за да спасим своята кожа, не? Докато духът те след да те разкъсва на части, на база фалшивата информация, която му дадохме. Да, Шаги, не можеше да стане по-ясно. Значи сме добре. Слухайте, утрото на младоженеца е запълнено.